Войната е последен и най-върховен аргумент на една държава или един народ, който защитава своето потъпкано право. Успех постига предимно оня, който направи по-малко грешки, който най-вярно схваща условията на борбата и точно преценява размера и начина на действието. Войната е велико, но опасно начинание, което има съдбоносни последици. Тя зависи не само от наличните стопански и материални сили, но и от качествата на умовете, които я ръководят. И тъй, войната на Балканите е приближавала. Нейните предвестници вече били на лице. Българската държава възкръсва в пламъците на руско-турската война. Великите сили потъпкват безжалостно националните идеали на българите. Берлинският договор е паметник на егоизма, дело на завестта, акт неморален и долен, защото без да осигурява мира, той създава много поводи за конфликти и войни в бъдеще. Българският народ продължава да живее с мечтата за цялостно освобождение и обединение. Избухва Кресненско-Разложкото въстание. Осъществява се съединението на княжество България с източна Румелия. Опитите да се облегчи положението на останалите по турска власт, македонски и тракийски българи, чрез споразумението с Отоманската империя и с помощта на великите сили, не дават резултат. Горно-Джумайското въстание и Илинденско-Преображенското въстание са отдавени в кръв. Съюзените балкански държави се споразумяват, че наболелите въпроси вече не могат да се решат по мирен начин. Години наред те търпят и напразно очакват от портата да приложат член 23 от Берлинския договор, като даде автономия на владенията си в Европа. Всички легални средства били изчерпани. Остава пътят на войната. Българският народ посреща с нескрит възторг обявяването на Балканската война 5 октомври 1912 година. Справедливият и освободителен характер на войната обяснява и проявите на масов и личен героизъм. Славата и честта на България намират своите конкретни измерения чрез обикновената съдба, подвига и героизма на всички онези, които докато умират не знаят, че днес ще ги смятаме за герои, макар и незаслужено забравени. На тях, известните и малко известните, искам да посветя следващите редове. През есента на 1912 година кадрови военни, учители, гимназисти и студенти, селяни и свещеници се вливат насред Казанлъшкото поле в бойните редици на 23-ти пехотен Шипченски полк. В царския манифест, оповестен на 30 септември 1912 година, в църквата Света Богородица, град Стара Загора, има няколко ключови фрази, които достигат до сърцето и душата на всеки българин. Войната е за нашите братя по кръв и по вяра, да имат те сносен човешки живот, да се радват на човешки права и свободи. Тази мотивация и с твърдата убеденост, че ще пролеят своята кръв за освобождението на брата си роб, те се явяват с огнен дух в гърдите и с пресни китки на челата. Още в първите кръвопролитни боеве българските войници и офицери показват своето морално и бойно превъзходство. Тотален штурм с масова атака на нож и голям личен героизъм, те помитат противниковите позиции на юг по посока Цариград. Българският войник отново показва морални сили и бойни умения в боевете по линията Люле-Бургас, Караагач, Бунар-Хисар. Подържи ми помитаща лавина, фуриите на Балканите. Така чуждите военни кореспонденти не пестят похвалите за българската армия. 23-ти пехотен Шипченски полк и неговият командир, полковник Иван Пашинов, проявяват легендарна храброст и саможертва при атаката и превземането на Одринската крепост през Балканската война. Още в първите кръвопролитни боеве българските войници и офицери показват своето морално и бойно превъзходство. Начело със знамето на полка.
Под звуците на шуми Марица и грамогласно ура, шипцинци сломяват съпротивата на турския гарнизон в най-трудния участък форта Айваз Баба. Те жертват от своя личен състав, но извършват истинско чудо и защитниците на крепостта са сразени. Полковник Пашинов е този, когато командващият обсъдената армия Шукри Паша моли за условие за капитулация. Лъвският шипченски полк и първи пехотен Родопски полк получават признанието първи да влязат през триумфалната арка в Одрин. Подвигът на този полк и неговият командир вдъхновяват творците на поезията и музиката. Така се раждат десетки стихове, както и безсмъртният марш «Велик е нашият войник». Написан за една нощ от един юрист Константин Георгиев и един учител по музика в дома за слепи деца Михаил Шекерджиев. В тази най-безсмъртна и най-българска бойна песен се пее: «Велик е нашият войник, измокрен, гладен, уморен, без оттих, пи се ден и нощ, бърдата цепи разерен, със страшния си вик на нож». Всички ние сме чували и тръпнем под звуците на този марш. Но малцина знаят, че подвигът на шипченци е прославен и чрез една народна песен, пята десетилетия по-късно от мъглишкият гайдар Трифон Бороджиев, записан от Петър Коев. Пламнала ми е пламнала, кървава война балканска, и черногорски комити дружно Турция нападат, роби от робството да спасят. Главният удар нанесе българска войска голяма, първа и трета армии. При Люлибурга стигнаха и Бунар Хисар крепостта и си турците разбиха. Двете си армии събраха на Чаталджанската линия пред Цариградската стена, не дава турчин да мине. Тогава си втора армия Одринска крепост штурмува. Всички военни музики шуми Марица свиреха, топове огън бълваха, войници ура викаха. Най-напред вървят шипченци, води ги храбър Пашинов с бойното знамене рамо. Телени мрежи режеха, с ножове турци мушиха. Първи се знаме забиха, на Айваз бабата бия. Подир тях вървят родопци, родопци още, загорци и амбулии. И Одринското опълчение Шукри се Паша оплаши, Одринската крепост предаде. Сред тях са 70 души от село Горно Съхране, от които 4 дават живота си: Иван Вангелов Тричков, Иван Костадинов Шаламанов, Райчо Иванов Кашов и Осман Ходжев Юсуфов. Интересна съдба има Минчо Влайков. Той е от хората, за които народа казва: писано му е да живее. През април 1912 година тръгва на горбет в Америка. Има билет за кораба Титаник, но влакът, с който тръгва, закъснява. Така оцелява и пристига с френски параход. Но много скоро научава, че в България започва война. Значи отечеството има нужда от всеки човек. Завръща се и се отправя на фронта. Участва в 3 войни и остава жив и здрав. Доживява почетна старост, оставяйки скъпи спомени на своите близки и съселяни. В спомените на горносъхранци е и следната маршова песен, която с особено въодушевление се е пела през и след войната. Ечи ти горди наш Балкан, ечи ти стари великан, на нож превзеха и Сора, Ески, Полос и Петра. Разбит и сплашен нашия враг, без бой предаде Лозенград. На нови българи сега възпей геройските дела. Ечал си дълги векове, видял си много боеве, пред твоите предани чеда с почет да сведем глава. В същата популярност се е пела песента за черния гарван, символ на смъртта и войната. Над мене черен гарван лети, в човката си той ръка държи, на нея златен пръстен блести, тъга любовна мен гнети. Гарване, птицо грозна ти, о где намери таз ръка, с тоя пръстен мен познат, отняв го спомен мил и драг. Продума гарвана тогас, от Люлебургас идвам аз, голяма битка там видях, на бой свиреп свидетел бях. Днес гробовете на хиляди шипченски герои буренясват и замръкват забравени. Днес ние се сещаме за тях само на мъжка задушница, а всъщност имаме нужда от тях повече от всякога. За да оцелеем,
за да променим съзнанието си, за да победим проблемите и себе си, за да осъзнаем, че да си българин е право и чест, задължение и признание. Те са тук, достатъчно е само да ги повикаме. Те, войниците и офицерите от 23-ти пехотен шипченски полк, мъжете на България, в поизленели, поизкърпени униформи, с страшни черни от барутения дим лица, с недоспали очи и напукани от джегата и студа ръце, също като земята, дето ни е родила и тях, и нас. Ако имаме с какво да се гордеем за тези повече от 13 века история, това е българската армия, това е честта на българското оръжие, това е силата на българския дух. Слава и вечна памет на героите! Up.